Колеги, моля ви за тишина в залата. Колеги, моля ви за тишина в залата. Уважаеми господин председател, уважаеми народни представители! Това, което чухте от генерал Атанасов, ще бъде най-голямата грешка, ако го видите като молба. Вие не разбирате ли, хора, че в политиката, както и в живота, най-важното нещо е да си спазваш думата. Най-важното нещо, всяко свое действие да го правиш не от страх, не от алчност, а от чувство за дълг. И колеги, няма да влизам въобще в преговорни процеси, 20 дни дискусии. Има нещо много просто сложено на масата. Има едно споразумение, в което се изисква реформа на правосъдната система не на хартия, не с хиляди реплики, а реално. Реално през един прозрачен процес, през който целият български народ да бъде свидетел, че България може да има правосъдна система, която да отговаря на никой, освен на обществения интерес. Всички българи вече научиха, че регулаторите, така наречените регулатори, от тях зависи дали ще има монополи в магазините, дали ще има, каква ще е цената на тока. Всичко това е сложено в това споразумение. И в това споразумение няма разделяне, делене, взимане. Има прозрачен процес, през който всички български граждани да могат да видят как се избират тези хора. Не да са майки, не да са бащи на депутати, а да са чисти хора, които да защитават обществения интерес. В това споразумение, дами и господа, има темата за службите. 30 години тези служби работят за нещо друго, освен за сигурността на българските граждани. Вие ги хвалите, онези ги казват, че са били добри. Какво постигнахме? Всеки шпионин, който е хванал на българска земя от нечия друга служба, е сигнала дошъл. Освен в интриги, освен в фалшификации, освен в доклади преди избори, така че да скъсат 500 хиляди гласа на българския народ и всякакви други интриги, те да не са постигнали много. Хора, ако тези три институции не бъдат поправени, независимо дали вие се изказвате още 200 пъти или вие ще взимате думата 58, вие сте от 30 години в тая игра. Не сме постигнали това, което трябва за една нормална европейска държава. Не сме постигнали това, което трябва за една нормална европейска държава. И знаете ли откъде започва всичко? Започва всичко от чувството за отговорност, за спазена дума. Преди 9 месеца ние дадохме ясна дума. Не за 9-месечно управление, за 18-месечно управление. С единствената промяна ротация на премиерите. Колкото да не искате да си спомняте за това споразумение. Това беше споразумението, което беше направено. Не ви е харесало, ами да не сте го правили. Когато сте го направили, трябва да си спазвате думата. И сега, каква е разликата между предложението на 17 март, което беше отправено от Мария Габриел само за ротация на премиерите, и това, което се случи сега от премиера Денков? Знаете ли каква е разликата? Единствената разлика е това споразумение. Имаме ли воля в тази зала да направим реална стъпка напред за България, или ще продължаваме да гледаме цирковете на Има такъв народ? Ще продължаваме да гледаме националните предателски изказвания на ВЪЗРАЖДАНЕ?
Ще продължаваме ли да си спомняме 30 години как нищо не сме направили тук за тази държава? Или ще се запретнеме ръкавите и ще кажем България може повече, България заслужава повече и ще направим всичко възможно от чувството за дълг, не от чувството за страх, не от чувството за алчност. А на предателите в края на залата въобще няма да коментирам думите. Благодаря ви. Колеги, моля ви за работна атмосфера. Реплики по реда на постъпването: Искрен Митев, Станислав Балабанов и Георги Свиленски. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, уважаеми господин Петков! В тази зала хората не са свикнали да се държат на думата и ние го видяхме и при тези преговори. Но има и нещо друго, господин Петков. Хората в тази зала не искат да има работеща държава, да има регулатори, които работят и да има реално работеща съдебна система, защото тя ще работи срещу тях. И това е истината и трябва да си го кажем ясно. Благодаря ви, че го казахте от тази трибуна. Господин Балабанов. Благодаря ви, господин председател. Господин Петков, по-спокойно, много сте емоционален днес. Да не би да сте употребявали нещо снощи, за което не знаем. Много така емоционално, патетично от тази трибуна се изказвате. Вие говорите за спазване на думата, нали така? Слушам ви 5 минути как говорите за спазване на думата. И аз си припомням преди година и половина, нали щяхте да вкарате Бойко Борисов в затвора. 12 години стигат с ГЕРБ. Трябва да пенсионираме Борисов. Трябва да го вкараме Борисов в затвора. Та ти го арестува Бойко Борисов собственоръчно, нали помниш преди година и половина. И сега ми говориш от трибуната за спазване на дума. Ти сега си в най-унизителната поза да му се молиш на същия този, когото арестува, да продължи да те държи теб на власт. И ти говориш за спазване на думата. До теб е Христо Иванов, който говореше нито глас за Пеевски, после пи мазното турско кафе в неговата стая. Да, тая метафора е истинска, защото зад нея се крият унизителните ви пози, в които използвахте помощта на ДПС, за да ви напише тази спорна конституция, която ще й берем плодовете само след няколко седмици, ще видите как изглеждат като промени. И ти си излезъл на трибуната да ми говориш за спазване на дума. Ти искаш това, всичкото това, което се случва в момента, да е прозрачно. Що гласува да не се излъчва по националната телевизия? Нали искаш всичко да е прозрачно? Или чакаш, пак ще стоиш на диванчето пред кабинета на Борисов да го молиш да ти отвори вратата, да му се помолиш с Асен Василев да останете на власт? Ти си довиждане на следващите избори. И думата харакири вече има ново значение. Харакиро. Благодаря ти. Заповядайте, господин Свиленски. Господин Балабанов, обръщам внимание да спазваме уважителната форма, колкото и да не го считате за приемливо. Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги народни представители, уважаеми господин Петков, с уважение към вас като бивш министър-председател, и това трябва да се знае в пленарната зала, когато говорим, все пак хората, които са били на тия постове, не са много в тази държава. И аз ще говоря с уважение, няма да си позволя да ви обидя. Но най-важното, освен да се спазва думата, господин Петков, което вие не го направихте, колегите преди мен го казаха, е морала в политиката. Морала за това какво обещаваш, какво предлагаш и какво правиш. И понеже хвърлихте критики към лявата страна на залата, че 30 години нищо не е направено, само ще ви напомня, че единствено тази страна на залата, лявата, БСП за България, за тези 30 години не е влязла в коалиция с ГЕРБ. Единствено ние останахме алтернатива. Единствено ние устояхме на всичките опити за прегръдки, за колабориране и за влизане в съвместно управление. Вие го направихте на втората година. Вие веднага се подадохте само и само да се доберете до властта.
говорите за службите. Господин Петков, Вие бяхте този, който изгонихте 70 дипломати на база на работата на тези служби, а сега ги критикувате. Кое е истината? И казвате, че за вас е било важно да има регулатори, че за вас е било важно икономиката да работи. Господин Петков, всички ние сме свидетели това, което ни представяхте от преговорите. Първият проблем на преговорите беше Ники да пътува. И не говорихте само за ротация. Искахте външен министър. Така ли беше? Значи, нека да бъдем... Значи имаме памет поне месец. 30 години нямате памет, защото може би не сте били в България. Аз затова ви ги припомням тия неща. Но поне един месец имайте памет. След това, много важно ви беше не регулаторите. Много важно ви беше Тагарев да е министър на отбраната. Второ, лично кадрово назначение. Това ви беше важно. Не ви бяха важни регулаторите. Не ви беше важно цените на мобилните оператори. Не ви бяха важни цените на тока. И понеже чух, че сме били с ДПС в управление. Да, колеги, бяхме, управлявахме с колегите от ДПС, с мандат на ДПС. И спомняте ли си, че този мандат 3 пъти бяха дигнати доходите на българските граждани? 2 пъти бяха дигнати пенсиите. Влязохме в Европейския съюз и дадохме европейското бъдеще на България. Така че когато управляваш с принципи, с програми, с достойнство и с открито лице към България, имаш очи и не се срамуваш. Докато тях сега ги е срам, че сте управлявали с вас, а вас ви е срам, че сте управлявали с тях. Ето до това докарахте България 1 месец или 2 месеца преди предстоящите избори. Не, да, господин Петков има право на дуплика, няма да се възползва.